Ретроспекция по дати и събития. Блокова информация живота на Хаджи Хасид Хал Хавас. Описание до Израел. Описание Б. До България. Детство Созопол. Описание В. Описание СССР. Служба. Училище. Военно. Описание Г. Живот в САЩ. Описание В1. Йордания, студентски години. Описание Г. СУ за работа към бившата дива гъска Кели Охара. Описание Д. Фрагменти. Части от операция на Хаджи Хасид Хал Хавас. Пазаван. Храмът на тамплиерите и други. Описание Е. Библиография. Описание Ж. Бележка под линия. Описание З. Z. Благодарности. Описание И. Посвещение. Описание И кратко. Корица. Знаменателни дати от живота на Хаджи Хасид Хал Хавас. Рожден ден 29 декември 1960 година. Юноша от 1975 година. Войник от 1978 година. Висшето училище за команден състав от 1982 до 1986 година. Калининград. Служба след училището в почтенска кутия поделение 290. Поделение Н. От 1986 до 1989 година. 3 години. След което изпратен на курси в Академията Фрунзе от 1989 до 1991 година. 2 години. Уволнение. След периода, за който общо натрупват около 7 години стаж. След което от 1986 година, след уволнението, до 1989 година, продължение на около 3 години, Хаджи в Израелски чуждестранен легион. От 1990 година до своето заминаване в САЩ, Хаджи прекара своето време в излекуване своите физически и душевни рани в един от кибуците в Израел. Сега толкова.